Здравей всички и връщен епизод номер 49 на нашата поредица на EAFC 24 Road to Glory. Тук се намирам в Objectives, защото не знам аз защо, ама тук бях просто дошъл. Имаме два пакета, които ще искам да отворя тук за вас, като за начало на епизода. След което трябва да се класираме за Food Champs, първо ще отворим Rare Electrum Players Pack, тук няма да има най-вероятно нищо. Точно така, познах Германия. О, много е силно, брато. Хумеос, Бонифас. Виктор Бонифас. Destin Coins. Очаквано. Имам два дупликата, които... Найс. Това ще го лесна после. Митро и Нео ще го лесна. Охо, супер. Много яко. Много яко. 87 плюс по 2 имаме тук. Ако имаме дупликат от Теас, се замитва в някоя SBC, Испания, CM от Барса, по Теас. Патри Гуихаро и... Облак. Патри Гуихаро го имам, Облак, май не го имам. Патри Гуихаро я имам. Не го. Я. Мисля, че е я. Надявам се да е я. То вече нищо не се знае. Но... Патри Гуихаро... Имам. Добре, тъй като ми се стори доста добра идея да направя Доминик Соланке, така е лиан, че Облак и Патри и Гуихаро като карти ги имам, защо да не ги събмитна тук и да ги направя да направя Доминик Соланке, който не изглежда кой знае какво, но пък картата изглежда окей. Мисля такъв за тези дивизии, в които съм аз 6-7 дивизия, мисля, че добре. Много е силен звук, брат. Сигурно не сте ме чули какво съм казал, но няма значение. Соланки изглежда окей. Соланки изглежда окей, ще го пробваме, разбира се. Има Power Header, той по-скоро е типичен таран. Доста здрав нападател изглежда. Playstyle, скви има Playstyle, плюс има Power Header, Power Shot, Flare, окей. Acrobatic и Area. Ми нормално, той е доста и висок. Не е много. 4 Star Weak Foot. С принцип доста добре. Физически доста добре сложен, дриблинга му е окей, не е зле, пасинга му не е зле също, шорт пас вижън е доста добре, хеди анкър си 99, финишинг шот, пауър атакинг позишън е доста добре, композър доста добре, изглежда окей картата. Изпълнил съм тук някакви objectives, бате, и трябва да си взема наградките. Окей, о вау, доста хубави наградки. Един от трима, 75+. Окей. Пепе. И... Тиаго. Супер. Имам пакети, които трябва да отворя 85+, Rare Player. Да, не е само дубликат. Буквално е дубликат, ама няма нищо. Аз знам къде да го събмитна. Готов съм с първия състав тук за този... Icon Pick, който ще направя сега, защото да. 83 плюс по 2 имам. Исландия? Централен защитник? О, да. Байер. Не е нещо специално. Вигус Дотир. Странно име, но... Винаги може по-зле. Още на 83 плюс по 2. Тук има Борт. Не е специален. Алжир. Или Бенасер, или Марес. Бенасер. Супер. Няма повтарящи се, което е много важно. 82 плюс по 2 имаме. Борт. Холандия. Жао Марио, Ван де Донг. Ясно. Продължаваме с SBC-тата. Аре, бате. Последния състав го даваме. Фодър просто... Я знам, чуя се какво да го правя, Не съм толкова напред с фодъра, че да направя някакъв айкън пик, в смисъл, нали, айкън, готов айкън, затова ще правя този пик. Мисля, че тук мога да пакнем нещо хубаво, но да е само централен защитник, хауф, нападатели имам, но пък, нали, вот се падне, падне, няма да съм толкова пики. Окей, Смит би трябвало да избереш, единствено само, защото е около 300к, но Шпанштагер не е лош, между другото. Нека се помисля, тук вие бихте, какво бихте избрали? Реално, скол сори, нали, но просто не се превежда толкова добре играта на скол
като в реалния живот. Наистина много добър халф. Аз спомням, гледал съм го към края на кариерата му, признавам, но пак беше много добър. Спомням се, че се върна от... беше се отказал от футбола, върна се и вкара гол на Сити, човек, и паднахме от Юнайтед. Уирд, уирд, уирд. Футбола е много уирд. Понякога Смит мога да я взема пак, но най-вероятно ще взема нещо, защото Швайнщайгер не че нещо, ама Трезагия, който имаме по-добър от него, е някакъв оверал, по-добре да взема Смит, чисто и просто, защото тя освен, че струва повечко, тя е към 300к, поне 90 оверал и мога да се ползва в някое SBC. Така, мисля да запазя пакети, аз ще ги запазя. Тези, които са с по 10-11 играч, ще ги запазя. Тъй като има 83 плюс по 10, ама и такива 84 плюс по 4, примерно, и такива по-манички ще ги отворя с риск да не пакна нищо. Нямам проблем с това, обаче... Ха? А, това женска, дейли, не, нещо ли такова беше. Просто, чисто и просто, за да мога да направя пиковете, за да мога да направя Team of the Week играчите, за да мога да взема и да направя 83 плюс по 10. За да ги сейфна, ще сейфна този път, ще сейфна за Team of the Year. Почвам да сейфвам от сега, няма да отварям нищо, освен може би трейдабл пакетите, които от... Не знам дали трейдабл ще отварям. Зависи кой ранг съм в Food Champs, сега ще се класирам и ще се върна след съвсем маличко. Това са от нивата, в смисъл тези са от нивата, които съм дигнал. Доста напред съм с нивата, почти 34-то ниво съм, така че скоро ще дигна 35-то ниво, не знам какво ще избера. Ще видим, но тези няма да ги отварям. 81 плюс по 11 и 83 плюс по 10 няма да ги отварям. Направил съм... това, не знам дали ще е хубаво, ама... Един от 3... 86 плюс... Base, Triple Threat или UCL Hero Pick. Да, знае си, че ще е траш, ама... Поне взех 88. И... Не знам, що да не го направя, реално. Добре, тъй като нямам никакъв фодър, ще жертвам едното за другото. Ще отворя 83 плюс по 10, тъй като наистина нямам никакъв фодър, хора. Не знам какво ще правя. Америка, Кем. Поне един информ, само информ искам. Ми е достатъчно, не ми трябва нищо друго, лавел. Наистина нямам никакъв фодър, не мога да направя информ там пика. То този пакет не че много помага, ама все пак. Да поиграем в футчам, спочваме. Мен спор. Първи опонент. Неймар, Стерлинг, Даулиш, Рубенеш, Бернардо, Луис Фиго, Трент. Окей. Трезаге, айде! Избъди пак вратаря. Аре, Зидон! Много гадно играе този симпатяга. Просто бяга там по тъча и спъва постоянно. И... Четре на нула, забравя да коментирам я. Е, баси. Това дълглиш на без дроп бяга. Ама според играта мога да направи такъв спринт. Баш. Супер. Значи хора, реших да направя, да почна да правя Winter Wild Cards. Не знам за какво чак сега го реших. Не знам. Стариха ми се първоначално наградите славички, ама сега като седя, че имам мега много, в момента съм направил 10-15 състава и все още съм 76-ците, значи имам мега много нисък фодър, който е gold, non-rare golds, които, не знам, те и най-вероятно ще пуснат някакви пикове, но не знам, в момента нямам никакъв фодър от 80-ки и тем подобни, всичко ми е супер ниски и такива, съответно ще ги изчистя до към 70 и 78, прямо 79. Ще опитам да ги чистим много дупликати всеки ден и за едно SBC, което ти да, супер много шанс за Gold Common играчи. Защо да не го направя, като така или иначе тук там е и пускат някакви чаленджи с SBC-та, които просто трябва фодър за играчи, това е. Няма друга опция. Не пускат SBC-та,
които, примерно, нали, и те да пуснат, че са едно-две промарки матчъпс, които изискват някакви играчи да правиш, и то вече няма хубави пакети, да ти кажа честно. Това с грайндването, да ви кажа се честно, това с грайндването може би е най-добрата опция да правите някакъв къвто и да било фодър. Аз съм вече на 16 съм направил, сигурно 15 съм направил от тях. Чакай да видим. Ами да, 10-15 съм направил. И това беше и сега за 5 минутки. Така че сигурно 50-60 мога да избутам днеска само. Ето за това се прави. 40k съм направил. Току-що. 50 комплишна съм направил. Само тия кила вила глупости, не знам за какво са, ама да. Съответно получаваме 80 плюс по 10 и 3 премиум голд плеерс пак. И тия глупости 30 човек, които са абсолютно useless. Абсолютно useless са. Но от това изби си направих много пари. Наистина много. Направих много пари, но направих много фолър, които ще ползвам сега в момента. Единственото, което съм запазил за момента, разбира се, е... имам 83 плюс 2 пъти по 10, 81 плюс по 11 и 80 плюс по 10. Като за крайния епизод ще отворя и това 80 плюс по 10. Да видим нещо, ще пакнем и от тук. Англия, right wing от Арсенал, Сака, Мид. English, right wing. А, Кели, Депай, Деко. Супер силен пакет според мен е това, защото може се полза в други места. И правиме тук един от 3 Team of the Week Player Pick. Ей, Камара може, ползвам, но го забравих. Супер. Ето, има лойка от грайндването на тия умрели SBC-та. И като за край на епизода, тъй като наистина искам да го кача този епизод понеделник и да ви кажа, че понеделник вечерта ще стримвам, ще играя Foot Champs, не знам колко матча ще изиграя, но ще изиграя бая мъжлета, така че заповядайте да ме гледате. Най-вероятно ще бъде около 9 часа, 8:30, 9 докато започна, ще игра до, не знам до колко ще игра, но ще поиграя. Ще поиграя доста мачлета, Foot Champs, да си направим някакви наградки, не знам за колко победи ще се боря. Супер, много обичам, когато е така, супер. Но да, надявам се, че ви е харесал епизода, ако ви е харесал, знаете прозорите, коментирайте, харесайте, абонирайте се. Имаме една идея да изпробваме един нова формация в Foot Champs, да видим дали ще се получи. Последвайте ме в Twitch в описанието.